Здравейте, приятели, и добре дошли в поредното видео в моя канал. Днес ще си поговорим малко или много за последните матчове и по-специално заражда се сериозен скандал във Висшата лига. И така, ако желаете продукти на Logitech, по-скоро тук излиза, може да си закупите от desktop.bg с моя промокод. По този начин ми помагате изключително много и съм ви много, много, много благодарен. Продукти на Logitech, качество, наистина. Има скъпи, има по-ефтини, но определено Logitech никога не изневерява на стила си да прави качествени продукти. Нека съберем 2000 харесвания. Очакваме в коментарите. Вашите мнения по това видео биха били и ще бъдат много важни. Искам да чуя вашето мнение. Първо, започваме с темата около Manchester City. Вижте сега, аз съм го казвал винаги, вие много добре знаете. Финансовия фейрплей е нещо много важно по принцип, защото това дава възможност отборите да са по-способни и по, как да ви го обясня, да са по-конкурентно способни един с друг. Ако ме разбирате, имам предвид да има някаква конкуренция. Тъй като, добре знаем, Man City имат богати собственици, наливат милиони, милиарди и така нататък, купуват футболист всеки сезон за по 100-200 милиона. Окей, няма никакъв проблем. Но един отбор, примерно като Съндърланд, по какъв начин би могъл да се конкурира с тях? За да има някаква конкуренция, за да има някаква нормална обстановка в футбола, а не се въртат и се гърмят ненормални, нереални пари нон-стоп. Именно в тази насока финансовия фейрплей си върши работа. Аз се радвам, между другото, че най-накрая има наказан по такъв начин, защото това е сериозен начин, те свърлят евротурнирите. Айде, Челси ги наказаха един трансферен прозорец, мисля, че беше или два. Мисля, че един трансферен прозорец за Челси няма никакво значение. Това никакво наказание не е в крайна сметка. То като си закупиш 15 футболиста, няма никакъв проблем. Но Ман Сити ги грози наистина много сериозно нещо. В периода от 2012, това което четох, до периода 2016, наистина имало някакви сериозни нарушения. А именно укриване, фалшифициране на печалби и така нататък, което е, как да ви го обясня, тъпо е. Не е коректно спрямо другите отбори, разбира се. Глупаво е. Така че за мен Ман Сити заслужават абсолютно това наказание. Тук идва обаче следващия момент. Възможно е на Манчестър Сити да им бъдат отнети титлите в този период. Доколкото си спомням, те имат две титли в този период. Едната, 2014 година, когато Ливърпул наистина са, така да се каже, в последните дни от сезона фела много сериозни, Ман Сити станаха шампиони. И още една периода Манчестър Юнайтед, ще ме извинявате, припомнете ми в коментарите, ако се сещате, възможно ли е да бъдат отнети тези титли, да бъдат присъдени към, да бъдат дадени на Ливърпул и на Манчестър Юнайтед. Аз лично смятам, моето мнение е, че би било коректно, но пък от една страна би било много тъпо и много гадно. Знаем много добре как се чувстваме след една подарена титла, примерно, защото реално тя си е подарена. Да, нарушили са финансови фейрплей, да, купували са футболисти на килограм, сериозни имена, но в крайна сметка са си спечелили мачовете. Другият въпрос по какъв начин бих го приели хората. Аз съм с много смесени чувства в този момент, защото ако тази титла бъде дадена, ще започнат отново безпочвените и глупави шаги от сорта, много добре ги знаете. Ще започне едни карници, едно хулене, отново ще има някакво име отбора, без да го заслужава това име, имам предвид. Ще бъде наречен, добре, че ви дадоха титлата, добре, че еди какво си. Макар, че през този сезон, ще ме извинявате, но ако се сещате, Ливърпул, между другото, имаше изключително зле оформен отбор. Много добра атака и много слаба защита. И все пак за малко ще се вземе титлата. За Ман Юнайтед няма какво да кажа. Имам предвид, доколкото си спомням, точно тогава Агуеро ли тази година вкара срещу Queen's Park Rangers. Извинявам се, не си спомням с точност какво точно случи. Мисля, че последната минута им отнеха титлата тогава срещу Queen's Park Rangers на Ман Юнайтед. Не е окей да се прави това нещо, също не е окей, защото и Барселона и Реал Мадрид правят някакви такива скандални неща. Не си мислете, че има, че примерно Ливърпул или Арсенал не могат да издумкат на трансферния пазар половин милиард за футболисти, но не се прави така. Така отбор не се прави и вече го доказахме доста пъти това нещо. Хората го видяха в световния футбол мащабно, че отбори като Барса купуват на килограм футболисти, които защо идват, ето примерно Коутиньо, 150 милиона. Примерно Реал Мадрид, то салате,
то са някакви футболисти на кило, то беше или Раменди за 50 милиона, то беха някакви Коентралта за 30-40 милиона, няма никакво значение, сеща си за другите имена, няма да ги коментирам и няма да ги повтарям. Между другото, в момента Ювентус, само искам да вметна нещо в тая тема с трансферите и с финансовия ферплей, Ювентус, между другото, имат страхотна политика, аз винаги съм им се възхищавал. Да, взеха Роналдо 100 милиона, обаче помните ли колко футболисти дойдеха при тях буквално без пари? Ето ви един Мереджан, например. Има изключително много футболисти, които дойдеха при тях без пари и наистина създадоха много играчи. Това е безспорен факт. Направиха някакви футболисти и наистина играчи. Сега, да не си припомним един скандал на Ювентус, ама няма да се връщаме толкова назад във времето, имам предвид, предполагам феновете на Ювентус го помнят и по-големите така фенове на футбол, естествено. Да, това е моето мнение по темата с Манчестър Сити и с това, че браво, някакви мерки се взимат. Друг е въпросът дали ще бъдат приети, защото колкото знам, те ще обжалват пред спорта на арбитражен съд и така нататък, няма никакво значение, ще се обжалва това нещо до дупка, което е, как да ви го обясна, в техното право се си, разбира се, да го обжалват. Но пък виждаме, че за пореден път футбол започва да заприлича на някаква сбирщина от пари, само се плащат някакви сметки, някакви суми, някакви тениски, някакъв турбомаркетинг стана. Много се радвам, че има отбори все пак, които запазиха традициите. Давам пример с Ливърпул, без да се срамувам от това нещо, защото е така. Хората, които не им е приятно да го чуят, съжалявам, това е така. Айде Арсенал и те наистина преди време с Венгер правеха някакви така трансферчета тънички, но да, като цяло малко останаха отборите, които запазиха това, което трябва да имат. Не всеки сезон именно чест и достоинство. Не всеки сезон да се сменяват треньори и да се фърлят милиарди за трансфери. Не всеки сезон да се купуват само най-големите имена. Ето, при Ливърпул, земи на мин. За темата с Ливърпул, като сме я подкарали. Ливърпул са на път наистина да спечелят титлата и почти съм убеден вече, че това се случи. Направят много силен сезон. Има някакви спекулации, че и Вернер ще идва в клуба, но да видим какво ще се случи, естествено. Не се знае, нищо не е решено, не се знае все още какво ще се случва. Но аз смятам, че вземат ли тази година титлата, трябва да се подсилят лятото, но да не бързаме. Айде да не бързаме, че така се бързаше една година преди 5. Да, преди 5 години се бързаше по този начин. Взимаме една добра атака и така нататък, няма значение. Очаквай в коментар с вашето мнение, много е важно за мен и разбира се, 10.bg промокод Перси. И последната тема в този клип, която искам да засегна, е матча Левски ЦСКА. Не успях да го изгледам матча, изгледах мнения, прочетох, изгледах повторението им пред хайлайтовете и така нататък. Какво да ви кажа? Поредният лично за мен разочароващ матч, поради две причини. Изключително много спорни положения, изключителни нон-стоп спорове за червени картони, имаше и червени картони, естествено, както винаги, разбира се, и пак 0 на 0. Едно и също. Буквално, иначе уж, че те отбори просто буксуват. Те буксуват буквално вече от 15 години. Айде, не от 15, от 10 години. Буксуват и не мърдат, разбирате ли? Просто буксуват и не мърдат. Темата с Левски. Възможно е да отбора да затъне. Искам фенове на Левски да напишат. Аз не съм чак толкова запознат с тая тема до такава степен. Пишете, какво ще се случи с клуба? Има ли вариант да стане като с ЦСКА? За жалост, ако стане и това нещо, аз по никакъв начин вече не виждам в каква каша сме намесени, по какъв начин биха могли те отбори да продължат да съществуват по нормален начин, имам предвид. Това вече не прилича на нищо, разбирате ли. Това все едно, вече почва да ми изглежда наистина много несериозна работата. Не съм човек, който има клуб и може да го каже, обаче ми изглежда супер несериозна, супер скалъпена. Все едно, брат, си купуваш, това си купуваш, човече. Тази сушка, брат, си купуваш и става сушка, човек, след една година и половина я изфърляш през тераста, защото не си я поддържал. Не го разбирам, не знам дали ми е добър пример, надявам се да го разберете, но наистина нелепо. Може ли да се позволи по такъв начин отбори да фалират, да задлъжняват и то нашите грандове в България? И аз наистина не мога да си го обясня. Не мога да си го обясня това нещо, не знам. Обяснявам си го по един начин, няма да го казвам тук. То е чисто финансов начин, разбирам ги напълно. Всеки си пробва да си прибере в джобчето нещата, но е наистина глупаво. Защо трябва да става така?
толкова ли не може да вземем примери от другите държави, толкова ли не може да видим какво правят там, как работят, колко футболисти изкараха. Пак почнах темата с българския футбол, няма да я почвам, че става грозно. Да, поредния, не бих казал чак толкова скучен, но по-скоро махленски матч ми изглежда лично на мене. То са ританици, те се газиха по главата, те все едно не са футболисти, им чувство, разбирате ли. Те се настъпват през 5 минути по колената, по главата, по ръцете се настъпват с тия бутонки, там се чупат пръстите. Не го разбирам. Не знам на къде отиваме и по какъв начин ще продължава това нещо, обаче трябва да има някаква промяна. Откъде ще дойде? Как ще дойде? Дали ще успеят да се възстановят тия клубове? Не сме явно ние хората, но може би ще се наложи да сме ние, знам ли. По някакъв начин българския футбол се възроди. Надявам се видео да ви е харесало. Разисках няколко теми, които ми бяха в главата влезнали напоследък, особено темата с Ман Сити. Очаквам в коментарите, пак казвам, вашето мнение. Искам да го прочета, да ви чуя какво ще кажете по всичките тези теми. И ви очаквам в следващото видео. Започвам да правя така от време на време някакви забавни и подобни видеа. По-скоро са сериозни, имам пред сериозни теми. Подобни видеа в YouTube, както си правим за поредицата футбол, доста години, доста време насам. И така. Благодаря, че бяхте с мен и ви очаквам в следващото видео. Чао, чао!